She says that she loves me. She just wants to fuck me. Got me feeling so. Добро утро! Бъцикам се, добър ден! Владислава е колата си. Вижте, сега почваме да изгубяваме фарове, бъбречи, лайтнички, подкалници, да довършим някакви болтове, да дозлагаме на кланците. Що се караш, комжи? Какво се караш, ако? Това е само проблема, само кучета е лени, не знам си кога. Кучета е крута, е цяло това фига. Късми! Късми! Усмихни се! Остах такъв! Няма само пенче, тук сега любовно стол. Почвам да мия стоповете, фаровете и да ги монтираме малко по малко. Ще направим стоповете да светят и фаровете да светят. Нямах търпение да го поедисвам и докато го поедисвах се кефих на цвета, защото много хубаво му се видя на това бе. После естествено в 3 часа направихме една обиколка на София, отивахме да снимаме пред църквичката BMW-то, защото, нали знаете, всяка една тонигола на кола отива пред църквата и се снима. После ще ви покажа аз къде снимах в другия епизод. Кабриото на Said she wants to get it in. Said she'll bring her best friend. Know what happened next, man. You know what happened next, man. Treat her like a guest, man. Бях ги хвърлил бънка през гаража и един е фар щупен. Мизерни. Е така, като не е подредено. За моите неща винаги ми остава време. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Yeah. And we ain't getting lonely. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. Червен стоп лъскав с оранжев мигач. Не исках да нарочно да не слагам за пените, защото оранжев помигач. She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless, cashing all my checks rich. Hickeys on my neck shit, she's on the offensive. I do not know my set list, still I'm gonna. Така е при BMW. От едното вземаш регистрацията, регистрираш другото, караш малко, после сваляш зимата от тук, сваляш там. Ей така се въркат, само едни двигатели, едни рами, щипки от тук, от там, от където и можеш. Can't think when she's aggressive, yeah. She snuck into my section, yeah. You think I'm... Абе, курс за рязане с ножовка има ли? I'm getting no sleep. Трябва да поискарам някой друг курс за сгубяване на BMW-та. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. Yeah. Ferrari, bravo. Limitira serie. Taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she a grad. She always leaves them guessing. They don't know what's next, man. Learned it from the best, man. She loving every lesson with hands-on sessions. Points for attendance. She asks a lot of questions. I answer. Е така стане, като ти майстор, монтьор на двигателя, ще
да лепя лайсни с червен силикон, за гарнитурите ни да пие лайсни за БМВ. То не тече масло тук от кражби пази, от щипки, с черен силикон майка. Няма ти протече лайсни. She wanna stay for a minute. And now I'm all up in it. I'll be back in a minute. I'll be back in a minute. Make a track in a minute. And now I'm all up in it. We ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Призовавам Супермен. Моля те, донеси ми едни бъбреци. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. Хубави са супермените в България. Идват, поръчват си бъбреци, носят ти бъбреци. Ама не от нея супермени, а истински супермен, където отшъл до Китай, купил го два бъбрика и дошъл да ми ги донесе лично. Фейслифтови, защото напреди фейси тук е едни тънки лайснички. Фейса красива работа. Все пак бъдат си фейс басейн. Не, преди фейс басейн. Got me feeling nasty, alcoholic junkie. Оригинални хубави от Китай, не штракват от първия път. На паса 43 пъти, чупят се щипки, чупиш си ногтите, така си обръщаш. И обратно, тък му ги сложиш, паркираш една вечер пред вас. Лошите супермени идват, вземат ти новите бъбреци, заминават. Но този басейн ще бъде на паркинг, няма да има лоши супермени. She gon' stay obsessive. Life is so expensive. Do everything excessive. I think my brain's defective. Can't think when she's aggressive. Yeah. She snuck into my section. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. Съкъпеш ли? Съкъпеш ли? Готов съм с басейна, напълни го с такъв. На, пари ли? Пари само взема за това. Ей, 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 ей. She's sitting up in the front of the class, using that ass. She gonna pass, keeping her bad in her pen in her lap. She been so bad with the men in her past. Now she just wants the professor so bad. I'll give her lessons that she never had, like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she a grad. She always leaves them guessing. They don't know what's next, man. Learned it from the best, man. She loving every lesson with hands-on sessions, points for attendance. She asks a lot of questions. I answer with my presence. I sit back while I'm texting. Said she wants to get it in. Said she'll bring her best friend. Как завиваме това БМВ? Как ще го предвижваме това БМВ? БМВ-то ще се предвижва на път на помощ. БМВ-то ще се управлява от човек, който сяда на този амортизьор. Тези трите гайки му влизат в кожичката. Сяда и си управлява от тук. За сега още е така нестабилно, но ще го направим да е стабилно. Тук рейката, както сме направили, ето го волана и тук ще сложим една помпичка да се спира, още не сме я направили, обаче все пак ще сме 30 човека, като го бутаме това БМВ, минимум. И за сега добре се справяме. В камерата, като ходихме да го придвижваме, седна човека. Тук пускам от лебедката, бам-бам-бам, вкарахме го в камерата, боядисахме го, пак лебедката, бух, дръпнахме го, човека се управлява, аз му казвам наляво надясно, всичко много добре се справяме. Сега почваме да слагаме фаровете и мигачите. Пак съм купил оранжеви мигачи, за да се следят с задните стопове. Не, не. Първо бронята ще изгубим, решетката и липа. She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my name. Да.
You think I learned my lessons. Yeah. Unii nu vreau ce. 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 Unii Girl, then show me. Yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You know, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. We ain't getting no sleep. She's sitting up in the front of the class, using that ass. She gonna pass. So bad with the men in her past. Now she just want the professor so bad. I'll give her lessons that she never had. Like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she a grad. She always leaves some gas. They don't know what's next, man. Learned it from the best, man. She loving every lesson with hands-on sessions. Points for attendance. She asks a lot of questions. I answer her presence. I sit back while I'm texting. Said she wants to get it. Said she wants to get it. Мицари, всички са рейсинг, всичките на луи вървят с улите, махат задното гърне, луи вече с трикона вдигат. Порше е бил карал, не знам. Много бързат тези деща. Той човек да не си поръча пица, да не бъде страх някой да не се блъча. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. Yeah. No, we ain't getting no sleep. Yeah. She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless, cashing all my checks rich. Hickeys on my neck shit, she's on the offensive. I do not know my set list, still I'm gonna get lit. Yeah, I have a death wish, live until I'm breathless. I'ma stay progressive, she gon' stay obsessive. Life is so expensive, do everything excessive. I think my brain's defective, yeah. Can't think when she's aggressive, yeah. She snuck into my section, yeah. You think I learned my lesson, yeah. And oh, another history somebody. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. Costa, Cause we ain't getting no sleep. Yeah. No, we ain't getting no sleep. Yeah. She's sitting up in the front of the class, using that ass. She gonna pass, keeping her pad and her pen in her lap. She been so bad with the men in her past. Now she just want the professor so bad. I'll give her lessons that she never had. Like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she a grad. She always leaves them guessing. Трябва да му поговориш малко на китайски, иначе не иска да бъде. Treat her like a guest, man. Rolling out the best, man. She had a confession, yeah. She wanna stay for a minute. She wanna play for a minute. She wanna slay for a minute. And now I'm all up in it. I'll be back in a minute. I'll be back in a minute. Make a track in a minute. And now I'm all up in it. We ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. Yeah. No, we ain't getting no sleep. Yeah. No sleep, no sleep.
She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Майбунка мръсна, познавам го лично и категорично. Като погребахме Флекса, написа един коментар супер як, който ми направи супер много голямо впечатление. Мир на праха му и нека честите почиват в... Мир. Лека им пръст. Нали? А? Аз с Господ говоря. Така, Петър Петров от Филипов, иска да го поздравя. Симеон Валков, Валентин Тодоров, бившия Торкаджия, Мартин Нинов, Куриерчето, Явор Костадинов, Борислав Георгиев, Матрака. Тези хора всичките ме следват и харесват и коментират постоянно. Сергей, Иван Петров, Малкия, където го имаше в предишните епизоди. Кристиан Павлов ми направи много як коментар, който като се разхождах с БМВ-то, каза, че съм се бил разхождал като Ким Чен Ун на парада в Корея. Стефан Стайков от Русе, Мустафа, Искрен Илиев. Много са. Ясен Нонче, братовчет ми, Аника и Мартин от Чумен. Криси от Виена, където ме е много голям фен и постоянно ми върти клиповете. Че прави по-дълги клипчета! Момчетата от село Кошарица. Мичката, Танката, които без тях първите епизоди сяхме ги снимали и много безсънни нощи имаше. Патканче, не съм те забравил, поздрав и за тебе. Ивайло Паткана, моят брат. И най-малко тен фенове Максим и Ерик от Филипповци. Това е за сега. Не е това за сега. Да ти кажа за колата. Направихме днеска брони. Бъбрици Супермен да ги занесе. Фаровете, Angel Eyes-а. После ще направим инсталацията. На вас няма да ви показваме как правим стоковете, защото е скучно. Ние ще си ги направим сами. Капачки за огледалата трябва да намерим. И някой да дава пари да се забавляваме, да купуваме и бабчета, ни бабчета да ги пълнем. Измислил съм една игра много интересна за някой от вас, за някой въобще не е интересна. В рамките на София, здрасти брат, в рамките на София ще обикалям с пътната помощ с БМВ-то. В друг клип ще ви покажа точно кога тръгвам, маршрута. И всеки, който ме снима, това нещо ме нервира, всеки, който ме снима, участва в една томбола. И ти можеш да ме снимаш. И ти ще участваш, ти ще се къпеш. Който ме снима, участва в томбола. По-печели. Всичко зависи от печалбата, нали? И аз съм такъв хазартен. Печели 3-4 часа къпане с БМВ-то, с ядене и пиене. Кибабчета, кифтета, всичко ще има. Няма значение откъде ме снимате. От автобус, от тролей, от танк, от самолет. Дори пешеходец с колело, както искаш така ме снимай, само ме снимай, изпраща снимки, участваш в томбола и печелиш БМВ. Ама не, с цяла България, само София. Чакайте клипа с описанието и коментирайте авто Нончев. Can't think when she's aggressive. Искам да направя един поздрав, изкарал се с едни тук неща. Като новинар съм, като юкселката. Маймуна мръсна ми най-голямо направи печене. Така... Няма да говоря гладен съм. Гладна стачка. Съм си някои интересни коментари, което искам да направя един поздрав. Седно съм от радио телевизията, поздрави да правя. Като погребах Флекса, мир на пръста му и да почият четките в мир. Не, мир на пръста му, бе, брато. Не. Лека му пръси да почият четките в